Знай, че не съм единствена внучка. Здравейте, мили мои същества! Днес отново сме с нашата любима баба Гърнушка, обаче този път сме на Roblox версията. И защо имаме време? И защо тази тъпа ваза не иска да се вземе? Много е тъмно в тая къща и баба Гърнушка буквално е осиновила целият цигански квартал, който е обърнал къщата надолу с главата. Направо нямам думи. Тая диня от темо ли се е поръчала, бабо? Имам много въпроси да задавам. Това реално ли е, което виждам? Да не би баба Гърнушка да се е сетила да си смени кенефа? Гледайте, няма засъхнал цикъл. Това е направо голямо подобрение за баба Гърнушка. Направо съм учудена. Ето го и ходещия контейнер, наречен баба Гърнушка, която май днес е прикалела с астероидите. Хайде, бабо, знам, че искаш да ме хванеш, ама твоите две мозъчни клетки в момента просто не правят връзка и не искаш. Какво направи с баба ми, бе? Хора, официално баба Гърнушка ми е новото превозно средство. Другите само могат да мечтаят за такова. Ох, мамицата ти.